Сила жива, незворна течуща, сила жива, незворна течуща. Зомбезо, зомбезо, и нам говорено. Зомбезо, зомбезо, и нам Добрата молитва. Господи, Боже наш, благи ни небесен Баща, който си ни подарил живот и здраве, за да ти се радваме. Молим ти се, изпроводи ни духът си, да ни пази и закриля от всяко зло и лукаво помишление. Научи ни да правим Твоята воля, да осветяваме Твоето име и да Те славословим винаги. Осветявай духът ни, просвещавай сърцата и умът ни, да пазим Твоите заповеди и повеления. Вдъхвай в нас присъствието си, чистите си мисли и ни опътвай и служим с радост. Животът си, който посвещаваме на Тебе, за доброто на нашите брати и ближни, Ти благославяй, помагай ни, съдействай ни, да растем във всяко познание и мъдрост, да се учим от Твоето Слово и да пребъдваме в Твоята истина. Ръководи ни във всичко, което мислим и вършим за Твоето име, да е за успеха на царството на земята. Храни душите ни с небесния си хляб и укрепявай ни с силата си, за да успяваме в живота си, като ни даваш всичките Твои благословения. Приложи любовта си да ни е вечен закон, защото на Тебе принадлежи и царството, и силата, и славата за винаги. Песента Аум. Thank you.
Ще прочета формула, която ще кажем после само един път. Аз вярвам в един Бог на любовта, в един учител на мъдростта и в един дух на истината. Аз зная, че всичко, което се случва в живота ми, е за мое добро. Аз вярвам в един Бог на любовта, в един учител на мъдростта и в един дух на истината. Аз зная, че всичко, което се случва в живота ми, е за мое добро. Прочит на Евангелията. Евангелие от Матея, глава 5, от 1 до 16 стих. А Исус, като видя множествата, възкачи се на хълма. И когато седна, учениците му дойдоха при него. И като отвори устата си, получаваше ги, казвайки: Блажени нищите по дух, защото е тяхно небесното царство. Блажени скърбящите, защото те ще се утешат. Блажени кротките, защото те ще наследят земята. Блажени, които гладуват и жадуват за правдата, защото те ще се наситят. Блажени милостивите, защото на тях ще се показва милост. Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Блажени миротворците, защото те ще се нарекат Божии чада. Блажени гонените заради правдата, защото е тяхно небесното царство. Блажени сте, когато ви хулят и ви гонят, и говорят против вас лъжливо, всякакво зло заради мене. Радвайте се и веселете се, защото голяма е наградата ви на небесата, понеже така гониха пророците, които бяха преди вас. Вие сте солта на земята, но ако солта обесолее, с какво ще се осоли? Тя вече за нищо не струва, освен да се изхвърли вън и да се тъпче от хората. Вие сте виделината на света. Град, поставен на хълм, не може да се укрие. И когато запалят светило, не го турят по чиника, а на светилника. И то свети на всички, които са вкъщи. Също така, нека свети вашата виделина пред человеците, за да виждат добрите ви дела и да прославят вашия Отец, който е на небесата. Евангелие от Марко, глава 10, 42-45 стих. Но Исус ги повика и им каза: Вие знаете, че уния, които се считат за управители на народите, господаруват на тях и големците им властват на тях. Но между вас не е така. А който иска да стане големец между вас, ще ви бъде служител. И който иска да бъде пръв между вас, ще бъде слуга на всичките. Защото наистина човешкият син не дойде да му служат, но да служи и да даде живота си откуп за мнозина. Евангелие от Лука, глава 10, 19-23 стих. Ето, давам ви власт да настъпвате на змии и на скорпии и власт на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Обаче, не дейте се радва на това, че духовете ви се покоряват, а радвайте се, че имената ви са написани на небесата. В същият час Исус се зарадва чрез Святия Дух и каза: Благодаря ти, Отче, Господи на небето и земята, задето си утаил това от мъдрите и разумните, а си го открил на младенците. Да, Отче, защото така ти се видя угодно. Всичко ми е предадено от Отца ми, и освен Отец, никой не знае кой е Синът, и никой не знае кой е Отец, освен Синът и Оня,
комуто синът би благоволил да го открие. И като се обърна към учениците си, рече: блаженни очите ви, които виждат това, което вие виждате. Евангелие от Йоанна, глава 15, от 1 до 9 стих. Аз съм истинската лоза и отец ми е земеделецът. Всяка пръчка в мене, която не дава плод, той я отрязва. И всяка, що дава плод, очистя я, за да дава повече плод. Вие сте чисти чрез учението, което ви говорих. Пребъдвайте в мен и аз във вас. Както пръчката не може да даде плод от само себе си, ако не остане на лозата, така и вие не можете, ако не пребъдвате в мен. Аз съм лозата, вие пръчките. Който пребъдва в мен и аз в него, той дава много плод, защото отделени от мене не можете да сторите нищо. Ако някой не пребъде в мене, той бива изхвърлен навън като пръчка и изсъхва. И събират ги, да ги хвърлят в огъня и те изгарят. Ако пребъдете в моите думи и думите ми пребъдват във вас, искайте каквото и да желаете и ще ви бъде. В това се прославя Отец ми, да принасяте много плод. И така ще бъдете мои ученици. Както Отец възлюби мене, така и аз възлюбих вас. Пребъдвайте в моята любов. Беседа. Думата чистота е понятна за всички хора. Тя има външен и вътрешен смисъл. Казваме външна и вътрешна чистота. Външната чистота всеки я разбира и вижда. Когато говорим за външна чистота на къщата, подразбираме тя да бъде измазана отвън и отвътре, подовете и стените изметени и измити, прахът навсякъде да е изчистен. Когато се говори за външна чистота на някоя дреха, подразбираме, ако дрехата е бяла, да бъде добре изпрана, ако дрехата е черна, да няма никакви петна по нея. Когато се говори за чистота на маслото, то трябва да бъде прясно, бистро и без всякаква миризма. Значи всяко нещо е чисто до тогава, докато в него няма вмъкнати или примесени някакви странични елементи. Това показва, че в природата съществуват известни елементи, които произвеждат нечистота. Що е нечистота? Нечистотата е контраст на чистотата. Докато човек живее, докато е здрав, той се отличава с чистота. Започне ли елементът на нечистотата да влиза в живота, смъртта веднага прави крачка напред. Колкото повече се увеличава нечистотата, толкова повече смъртта навлиза в живота. Смъртта и нечистотата се намират в прави отношения. Значи нечистотата е свързана със смъртта. Щом се знае това, първо правило в живота е да пречисти човек своята мисъл. Пречисти ли мисълта си, той ще има ясна и чиста представа за Бога. Бог не е някаква форма вън от нас. Той е източник на живот. Какво по-хубаво имаме от живота? Всички подтици, всяка радост у нас се предизвикват от това вътрешно чувство, че съществуваме, че живеем. Стане сутрин бодър, здрав, погледнеш към изгряващото слънце, зарадва се, че имаш някаква малка идея за работа през деня. Това е резултат на първите издънки от дървото на живота. Някой казва: животът е тежък, от ранна сутрин трябва да мислим за храна. Какво ще едем, колко ще спечелим,
и така нататък. Казвам, въпросът за храната е елемент на физическия, на материалния живот. Физическата храна не е необходим елемент за духовния живот на човек. Да бъде човек духовен, това не подразбира, че той трябва да яде много, нито пък яденето да бъде много вкусно сготвено. Подправките, които се прибавят към яденето, са странични елементи. Ако всички разумни същества се съберат на едно място, каква храна бихте им дали? Различна. Защо? Защото всяко същество възприема такава храна, която е необходима за неговото развитие. Обаче между всички същества, между всички организми на Земята, има нещо общо в храненето. Например, дойдем ли до водата, всички живи същества без разлика я употребяват. Първоначално живите същества са приемали храната си от въздуха, после от водата и най-после от твърдата материя. Така е било си с човекът. Някога човек се е хранил и със светлина. Съвременният човек е забравил изкуството да се храни със светлина. Само очите му са запазили тази наука и до днес. Ако очите на човека дълго време не се хранят със светлина, те ще атрофират. Следователно, първата задача на човека е да си състави ясна представа за Бога. Говорили са за Него, трябва да включвате в съзнанието му всички същества. От най-малките до най-големите, за които той еднакво се грижи. Няма друго същество като Бога. По-добро, по-възвишено, по-благородно, по-отзивчиво, от което да изтича животът. Животът на цялата Вселена се крие в Бога. Той няма равен на себе си. И най-големият грешник, и най-големият глупец, като помислят за Бога, някъде дълбоко нещо трепва в тях. Ако човек не разбере същината на това трепване, той ще мине и замине през живота, без да схване какво представлява великото начало. Той ще каже: трепна нещо в мене, като че мечка видях. Да, приятно е човек да види мечка, но понеже трепването е силно, той се плаши и загубва и ума, и дума. Често и най-големият герой се оплашва от погледа на красивата мома. Този герой казва: видях една красива мома, на сърцето ми трепна. Защо е трепнало сърцето му? По единствената причина, че този юнак не може да носи благото, което му се дава. Всяко благо съдържа в себе си една опасност. Мнозина казват: какво нещо е страхът? Страхът показва границата, мястото, дето човек се е отделил от Бога. Обаче, дойде ли човек до правата, чиста мисъл, страхът се превръща в разумна сила. Който разумно мисли, той от нищо не се страхува. Ето защо, докато не си съставите ясно понятие за Бога, вие не можете да се облагородите, не можете да постигнете истинското знание. Ако не придобиете тази определена идея, всичко, каквото постигнете, в скоро време ще го изгубите. Например, до известно време вие може да прогресирате. Учен човек ще станете, изкуство ще научите, богатство ще придобиете, сила ще развиете и така нататък. Започнете ли да остарявате, вие ще губите постепенно по нещо от себе си. Днес ще изгубите знанието си, утре изкуствата си, на третия ден богатството си, на четвъртия ден силата си. Края на краищата, вие ще се намерите в положението на човек, изгубил всички свои възвишени идеи, без всякакво вдъхновение за работа, и ще кажете:
Само една идея ми остана. Коя е тази идея? Че бях богат човек, а сега съм последен сиромах. Какво представлява човек с такава идея? Сега някой ще каже, щом човек изгуби всичко, тогава той не трябва да мисли, да чувства, да действа. Казвам, ако мислите и чувствата на човека са неправилни, те създават тревоги, безпокойства, от които той остарява преждевременно. Ние говорим за трезвите мисли, за чистите и благородни чувства, които свързват човека с Бога и дават простор и полет на неговата дейност. Например, тревожни са мислите, когато се смущаваме как ще прекараме живота си, дали ще бъдем здрави, ще имаме ли достатъчно средства и така нататък. Питам, когато царският син постъпва в училище, трябва ли да мисли той кой ще го поддържа, колко пари ще му изпращат, кой ще му прислужва и така нататък. Той не трябва да мисли по тези въпроси. Веднъж изпратен на училище, от него се иска само да учи, а всичко останало бащата поема грижата. Ако синът е мързелив и научи, той ще понесе последствията на своя мързъл. Големи нещастия ще се струпат върху главата му. Казвам, вие сте такива царски синове, пратени на земята да учите. Благодарете на Бога за всичко, което имате. Светлина, въздух, вода и хляб. Какво ви трябва още? Да учите. Един ден, като се върнете от тази голяма екскурзия на земята, вашият баща ще ви запита, какво научихте досега? Така като се научихте, сте били на седемте Рилски езера. Ще кажете, че сте ходили на връх Дамга, на Харамията, ще кажете, че сте видели седемте езера. Това обаче не е всичко, което сте могли да видите и да научите. Всички върхове, всички тези езера са символи. Важно е какво прочетахте от книгата на природата. Колко страници научихте и в какво разбрахте от тях. Какво от това, че сте се качили на един висок връх? Защо се качвате? Да гледате отдалече кой ще мине или какво нос? Този ли е смисълът на изкачването на високите върхове? Ще кажете, че на връх Харамията се качвали разбойници да причакват богати пътници, които обирали. Дълбок смисъл има в екскурзиите, а специално изкачването на високите върхове. И тъй, като се говори за обиране на богатите хора, трябва да се знае какво представляват те. Богатите хора са богати идеи в света. Доброто е богатият човек, когото трябва да оберем. Злото пък е бедният човек, когото трябва да оставим, да мине и заминем. Какво ще вземем от бедния? Писанието казва, не се противи на злото. Защо? Защото злото е беден човек, за когото ще трябва да плащаш. Това изречение от писанието е една от важна икономическа формула. Значи на злото, на бедния човек, ще сториш път да мине. Не постъпиш ли така, спреш ли го в пътя му, то ще проси от тебе пари, дрехи, обуща и ти трябва да му даваш всичко, каквото иска. Злото е беден човек, който разчита на милостта на другите хора. Който влиза в Божественото училище да учи, той трябва да се освободи от просият. Казвам, искате ли да разберете Бога, трябва да бъдете чисти. Казано е, само чистите по сърце ще видят Бога. Страдания, мъчнотии, нещастия ще дойдат. Вие сте в морето, а в него стават големи бури. Тие бури ще се предават и на кораба. Те ще го клатят ту на една, ту на друга страна, но в него трябва да цари вътрешна хармония, вътрешен мир.
Влязат и морските вълни през най-малката дупчица в кораба, той е изложен вече на разрушение и загиване. По същия начин влизат и отрицателните, нечистите мисли, от които трябва да се пазите. Ами вие, като пътувате из природата, не цапате ли? Колко слуги трябва да работят след вашето заминаване, докато премахнат нечистотиите ви? Някои хора се мислят за чисти, за свети, но оставят нечистотиите си. Тук ядат, там ядат, навсякъде буклуци оставят. Докато носите нечистотиите си във вас, вие още не сте нито свети, нито чисти хора. Ако пазите чистотата във физическия свят, чисти ще бъдете и в умствения, и в духовния свят. Ще ми разправя някой, че вярва в Бога, че има висок идеал, а при това не спазва и най-елементарната чистота в физическия свят. Не, от всеки го се изисква чистота във всяко едно отношение. Чистота физическа, чистота умствена и духовна. Казвате, всичко зависи от нас. От вас зависи да пазите абсолютна чистота в целия ви живот. Самият живот обаче зависи от Бога. Искате ли да бъдете здрави и весели? Нека всяко ваше чувство, всяка ваша мисъл и всяко ваше действие да бъдат проникнати от идеята за чистотата. Само по този начин вие ще имате Божието благословение. Сега каквото Бог ви изпрати, вие го разваляте, но с това се излагате на явна смърт. Време е човек да се отрече от своето дребнаво честолюбие. Какво от това, че някой казал нещо лошо за вас или че ви оплюл? Не се интересувайте от отрицателните неща, не ги внасяйте в ума си. Нека всички хора не те почитат, но работи, докажи, че си човек с достоинство, с честолюбие. Работи 10 години непрекъснато да развиеш сила и мощ в себе си, за да докажеш на хората, че си човек. Влез в някое село, вдигни един голям камък, тежък цял тон, че да очуде всички селени. Като видят, че проявяваш такава сила, те сами ще кажат, не закачайте този човек, с него шега не бива, силен човек е той. А ти влезеш в някое село и най-малкото камъче не можеш да дигнеш, сам се нуждаеш от най-малките услуги, а отгоре на това ще искаш хората да те почитат. И след всичко това ще разправяш, че с Господа разговаряш. Онзи, който се разговаря с Господа, той е силен човек. Планини може да пренася от едно място на друго. Не можеш ли планини да пренасеш? Не се заблуждавай. Всеки друг може да ти е говорил, но не и Господ. Когато Господ проговори на Моисея, той дигна тоягата си, подари канарата и вода от нея протече. Господ проговори на Моисей и мана падна от небето. Господ проговори на Моисей и той води еврейския народ цели 40 години през пустинята. Този човек пък себе си не може да прехрани, а разправя, че Господ му проговорил. Питам, как ще познаете кога Господ говори? От книгите ли ще научите това? Не. Всеки човек има своя специфична вътрешна опитност, чрез която е дошъл до познанието на Божия глас в себе си. Много са начините, по които природата може да се разбере, но един е пътят, по който може да се влезе в света на истината. Истината е най-чистият свят, в който любовта се проявява. Истината е най-чистият образ на любовта. Що е любовта? Най-чистото съдържание на този образ. Истината е висшето проявление на любовта.
Най-голямата свобода се придобива чрез истината. Най-голямата светлина се придобива чрез любовта. В окултен смисъл любовта се замества с правдата. Ако искате топлина, горещина, търсете правдата. Дойде ли правдата света, тя не горещява. Правдата е най-голямата горещина на любовта, а любовта е същината на живота. Дойде ли се до живота, ще знаете, че по-високо нещо от живота няма. Следователно, любовта, мъдростта, истината, правдата са области, светове, чрез които животът се проявява. За сега по думата живот се разбира онова съзнание на човека, което се крие постоянен, непрекъснат стремеж към постижение. Кажем ли, че живеем, ние разбираме един постоянен стремеж към нещо, което искаме да постигнем. Щом се роди детето, веднага в него се пробужда съзнанието и то започва да желае, да иска нещо от обективния свят. Дойдем ли до чувствения свят и там търсим известен обект? Дойдем ли до умствения свят, искаме да учим и там търсим някакъв обект? И в духовния, и в божествения свят има живот. Значи животът се проявява във всички области, във всички светове, но в различни форми. Едно е важно, каквато и форма да се проявява животът, без чистота той не може да функционира. Питам, как може да се поддържа тази чистота? Чрез служене на Бога. Когато се говори за служене, подразбирам, че човек може да служи само на Бога, само на любовта. Казваме, Бог е любов, значи може да се служи само на любовта. Що се отнася до живота, ние казваме, и роби можем да станем, само живота да придобием. Следователно, три неща са важни в живота на човека. На Бога ще служиш, себе си ще почиташ, а ближния си ще обичаш. Да обичаш ближния си, значи да се разтовариш от непотребния товар, който носиш на гърба си. Да почиташ себе си, значи да схващаш смисъл на живота. Почита се само красивият, умният, добрият човек. Това нещо човек вижда първо в себе си, а после в другите. Ако виждате доброто, интелигентността, разумността в себе си, ще ги виждате и в другите хора. Това значи, той, което виждате в себе си, се отразява и в останалите. Ти уважаваш хората заради съзнанието, което имаш в себе си. Ти обичаш хората заради хубавото, възвишеното, благородното, което виждаш в себе си. Виждаш ли го и от тях, ти ги обичаш вече. Защо бащата обича сина си? Заради почита, която има към себе си. Тази почит се превръща в любов към сина. Какво нещо е обич? Да видиш себе си в другите. Що е почит? Да съзнаваш достоинството си като човек. Що е служене на Бога? Да съзнаваш, че всичко идва от Бога, че няма равен на Него. Кажеш ли в себе си, че за Бога всичко е възможно, ти ще бъдеш готов на всичко. На Бога може да се служи само идейно. По думата служене се разбира, че всичко, което правиш в името на Бога, е възможно. Тогава някой ще те запита, можеш ли да носиш земята на гърба си? Аз и сега я нося. Ами слънчевата система, нея отдавна нося. Ами Вселената, можеш ли да носиш? Аз съм господар на Вселената. Сега всеки човек с дребни идеи ще каже, чудно нещо, как се осмеляват хората да казват, че носят земята и слънчевата система на гърба си или че са господари на Вселената. Възможно ли е това? Да кажеш, че си господар на Вселената, това подразбира, че си я пропътувал
от единия край до другия. За разумния човек разстоянието от главата до краката му представлява цялата Вселена. Следователно, когато той казва, че е господар на цялата Вселена, това подразбира, че той познава своето тяло от главата до краката. Значи той носи Вселената в себе си. И колкото време да му е нужно да простере ръцете си от главата до краката, също толкова време ще му е нужно да пропътува Вселената от единия край до другия. Достатъчно е само да мръдне ръката си и той моментално ще измине Вселената от единия край до другия. Нещата са далечни само тогава, когато са отделени от общият организъм. Щом всички са заедно в организма, те са близо. По думата близост се разбира организиране на всички разумни същества в едно цяло. Неорганизирането е отдалечаване. Когато казвате, че някой ви е обидил или е ви напокостил с нещо, тогава или това същество, което ви е обидило, е вън от вашия организъм, а вие сте вътре в него, или и двамата сте вън от този организъм. Щом и двамата сте в общият организъм, между вас не може да съществува никакво противоречие. Може ли да има някакво противоречие между пръстите на ръцете? Какво от това, че едни пръсти са на лявата, а други на дясната ръка? Дали едни пръсти са на лявата, а други на дясната, това е безразлично. Те могат взаимно да си помагат. Казвам, много от съвременните хора са дошли до една област на живота и там са спрели. Те трябва да направят крачка напред, да влязат в областта на новото, което иде сега в света. Ако вървите по стария път, пак същото ви чака. Ще умрете, свещеници ще ви опяват, на гробни речи ще ви държат, че сте завършили три факултета, че имате големи заслуги към отечеството. Да, този човек има заслуги към отечеството, но към Бога няма. Че наистина няма заслуги към Бога, ние виждаме от това, че е умрял. Казано е в писанието, това е живот вечен, да позная тебе, единного, истинного Бога. Към този стих аз прибавям. Това е живот вечен, да позная Бога и да му служа. Има опасност да не би хората в своето служене да изпаднат в друга крайност, да се отекчат и да напуснат работата си. Наистина, много причини има, които могат да ги доведат до това положение. Обаче имат ли хората правилни разбирания за живота, нищо не може да ги извади от техния път. Нищо не може да наруши тяхното равновесие. Ще взема един пример от селския живот, понеже той е по-близо до природата и ще обясня защо понякога хората излизат от релсите на своя живот. Един млад селянин, много работлив, става всяка сутрин рано, преди изгрева на слънцето, пряга воловете си и отива на нивата да оре. Гледаш, колата му добре стъкмене, воловете му загладени, грижливо причесани. Той сам весел, засмян, тихо си напява нещо, към живота се стреми. Цял ден до късна вечер работи и не се уморява. Доволен е. Връща се от дома си, пак весел и засмян, разпряга воловете, дава им храна, прибира колата и с радост очаква другия ден. Наново работата си да продължи. Те върват дните на един след друг, незабелязано се нижат, докато един ден той среща една красива мома и се захласва по нея. Не му се работи вече. Сутрин късно излиза и вечер рано се прибира. Колата си напуща, воловете невчесани, не се чува песен, нито се вижда усмивка на устата му. Ходи закласнат момъкът, натук натам и казва: Натеглих се, не ми се работи вече. На мен ли се падна та съдба, цял живот да робувам. До сега работи, от сега нататък
Нататък искам да си поживея. Облича се хубаво, туря той калпака на главата си, препасва нов пояс на кръста, забожда китка на дрехата си и хайде из селото. Ту в унази, ту в другата улица, докато спре пред градината на красивата мома. И като войник караули от единия край до другия. После спира за момент пред градината, иска да види този престъпник, който се крие не иде из дърветата. Търпението му се изчерпа. Той влиза в градината, но градинарът е затворен. Няма го там. Вътре седи той и се усмихва, наблюдава какво прави този млад момък. Какъв е този престъпник? Какви са букаите му? Интересува ли се момъкът? Всичко иска да знае. Заради него той е напуснал нива и волове. Този престъпник е момата. Седи вътре, накичена звенче на главата си и се посмива. Сега вече в момъка се заражда идеята да вземе китката на момата. Защо иска да вземе китката? Той иска да я обере и казва: до сега работих, орах на нивата, но са рана е, работата не става. И той започва. Не вземе китката от момата, утре втора, и като вземе 10 китки, вземе и момата. Той знае, че момата като се кичи, влага в китката нещо от себе си. Днес вземе нещо от нея, утре вземе нещо, докато най-после и момата отива да си вземе китките от него, но там остава. Това са отношения, които съществуват във всички прояви на живота. Това са символи, които ние привеждаме на човешки език. Момъкът се жени за красивата мома, но колко време те могат да бъдат щастливи с такива разбирания за живота. Година-две те могат да бъдат щастливи, но след това щастието им изчезва. Защо? Защото нито момъкът, нито момата имат вечния живот в себе си. Докато жената има нещо божествено в себе си, мъжът може да обича. И докато мъжът има нещо божествено в себе си, жената може да го обича. Изгубят ли божественото в себе си и обичта на единия към другия изчезва. С други думи казано, докато човек е чист, той може да бъде обичан. Влезе ли в него един елемент на нечистота и обичта му към него постепенно се намалява, докато съвършенно изчезне. Следователно, безлюбието се явява като естествено последствие на нечистотата в живота. Когато хората не ви обичат, ще знаете, че причината за това сте вие самите. Кой не обича да се окъпе в един чист извор? Но ако ти си хлоква или блато, кой ще влезе да се окъпе в тебе? В чистият извор всеки иска да измие лицето си, ръцете и краката си, но блатото никой не иска. Сега като разберете значението на чистотата в най-широк смисъл, тя трябва да се постави като основа на физическия живот. Защо? Защото здравето на човека зависи от неговата вътрешна и външна чистота. Идейна чистота се изисква от човека. Това отношение, като казваме, че човек не трябва да се занимава с недъзите на хората, да ги критикува, подразбираме, че той не трябва да нарушава чистотата на своя живот и да се излага на смърт. Да се занимавате с недъзите на хората, това е зараза, която разрушава организма. Какво ще спечелите от това? Не само, че нищо няма да спечелите, но всичко хубаво в себе си ще загубите. Тогава защо трябва да се занимавате с чуждите грехове? Една турска поговорка казва: остави пияния, не го дръж, нека падне да се научи. Българинът по-лесно се напива от турчина. Турчина изобщо е по-трес. Като се напие, той върви, пада, става и сам си говори: хайде, върви, Хасане. Защо се напил толкова, че краката не те държат? Пак падне. Ходи, Хасане, защо пиеш толкова?
Така си говори той и се отива от дома. Като влезе в дома си, започва да се извинява пред жена си, че се напил, защото според законите на Мохамед не се позволява на човек да се напива. Българинът, като се напие, първо ще покаже изкуството си, че знае да се бие. Понякога и жената е силна. Като види мъжа си, че е пиян и се хвърли да я бие, и тя го бъсна и той падне на земята. Той стане и пак започне да се хвърля върху нея да я бие. Като го бъсне тя 3-4 пъти на земята, той казва: какво искаш да кажеш с това? Ти си пил много. Е, човек трябва да си поживее малко. Той счита, че виното е дадено от Бога и човек трябва да си пине колкото му се иска. Като се напие, турчина счита, че е направил грях. Рано сутринта той отива да изповяда пред ходжата. Казвам, пиянството е нечистотата. Лакомията е нечистотата. Одумването е нечистотата. Завистта и ред още пороци са нечистотата. Следователно, от чисто хигиенично гледище, нечистотата трябва да се изхвърли навън, ако искаме да бъдем свободни. Ако искам да бъдем учени, в широк смисъл на думата, трябва да бъдем чисти. В своите научни изследвания ученият човек пресява нещата, докато абсолютно ги пречисти. Като говорим за чистотата, това се отнася за уния хора, които са усърдни в работата върху себе си. Това се отнася за онези, които имат силен стремеж към чистотата. Останалите няма да разберат това, което им се говори, и ще кажат: тази работа е много мъчна. За тези, които вървят в правия път, се иска да направят само една крачка напред и да влязат в областта на чистотата. След това, на тези хора може да се говори за идейни работи. Докато човек живее в нечистотата, за идейни работи не може да му се говори, защото те ще изгубят своята чистота. Има известни области, в които царува абсолютна чистота. За тях нито може да се говори, нито човешки крак може да стъпи в тях. Влезе ли човек там, той всичко ще изцапа и разбърка. Там не се позволява абсолютно никакво разбъркване, абсолютно никакво разместване на нещата. Нямате право едно камъче да бутнете. Като отидете при един освещените извори на вечния живот, ще гребнете с една чаша вода, ще изпиете до дъно. Там не се позволява капка вода да се разлее. Какво правите, като отивате при изворите във физическия свят? Наливате цяла чаша вода, изпивате 2-3 глътки от нея, а останалата хвърлят. Божественият свят това абсолютно не се позволява. Когато на съвременните хора се говори за свети, за чисти неща, те се смеят. Те не съзнават колко важни неща са свещените работи. Съвременният човек става сериозен само при най-тежки, при най-трудни положения в живота си. Тогава той се замисля за Бога, за онзи свят и започва да вярва, че има нещо друго, което той не разбира. Окачат ли го на въжето? Дойде ли свещеника да му чете молитва? Тогава той става много сериозен. Гледа, мисли дали няма да дойде от някъде помощ. И ако в този момент го освободят, той изпитва голяма благодарност, че животът му е подарен. Сега той вече разбира какво нещо е животът. Въжето, с което бесят хората, представляват лошите мисли. Врагове, неприятели на хората са тези, които стават причина да ви турят на въжето. Те ви дават днес лош съвет, утре друг, докато увиснете на въжето. Пазете се да не увиснете на въжето, като онзи светия, който бил излъган от дявола. Този светия живял в пустинята, дето прекарва в пост и молитва и в дълбоко съзерцание. Дяволът намислял да го изкуси и решил да го направи цар.
Той опитал по един начин, по втори начин, докато най-после успял да постигне целта си. Светията наистина станал цар, но скоро време дошъл до положение да го бесят. Дяволът му казал: «Ръчите на мен, аз ще те освободя». Като турили въжето на врата на светията, дяволът пак се явил и му казал: «Гледай далечината, ще видиш там едно видение». Светията погледнал към мястото, дето посочил дяволът. «Виждаш ли нещо?» «Виждам едно магаре». «Нещо друго не виждаш?» «Виждам още едно магаре». «А нещо още не виждаш?» «Виждам и трето магаре». «Носят ли нещо на гърба си?» «Да, натоварени с цървули». «Това са цървулите, които аз късах, докато те туря на въжето». Който слуша съветите на дявола, въже го очаква. Ще го турят на въжето и после ще го свалят оттам. Живота се забелязва една малка присадка на лъжливи отношения. Това са отношенията на нечистотата. За да избегне този живот, човек трябва да бъде точен. Каквото добро намисли, каквото обещае, трябва да го направи. Божественият живот, дето владее абсолютна чистота, няма забравяне. Там всичко става точно на време. Точността е качество на чистия живот. Който не живее в чистотата, той замъглява хоризонта на своето небе, както облаците замъгляват слънцето. И затова често слушате някои хора да казват: «Тъжно ми е нещо». Да, твоето небе е облачно. Искаш ли да се изясни небето ти, трябва да се научиш да служиш на Бога, да почиташ себе си и да обличаш ближния си. Същите формули ще приложиш по отношение на себе си последния начин. Ще служиш на духа си, който те ръководи, ще почиташ душата си, която съдържа всичко ценно в себе си, ще обичаш тялото си и всички същества, които ти служат, заради великата идея, която живее в тебе. Отнасяте ли към себе си така, вие ще имате ясна представа за Бога и тогава всичко ще бъде възможно за вас. Не служите ли на Бога, всичко около вас ще бъде мъртво. Ако вие познавате Бога, ако имате ясна представа за Него, всички канари в природата ще могат да се движат и ще бъдат леки като парца. Всъщност, те са тежки и страшни за този, който не служи на Бога. Достатъчно е да види той, че тия канари се движат, за да настръхнат косите му от ужас. За този, който служи на Бога, всичко в света е живо и в движение. Той може да направи опит и да се увери, че всичко в природата е живо. Ако виждаме много тела в покой, това става по единствената причина, за да можем днес да проявяваме живота, т.е. да живеем ние. Един ден, когато хората завършат своето развитие на Земята, всички същества, които днес са в покой, ще напуснат това състояние и ще се прояви животът. Мнозина искат още днес да разберат какво ще стане с канарите. Този въпрос е лесен. Важно е какво ще стане с вас. Когато придобиете вечния живот, вие пак ще посетите Земята и тогава ще видите всички промени, които са станали с нея. Ако съзнанието на хората е постоянно будно, те ще бъдат в течение на всички промени, които стават на Земята. Сега, при това прекъсване на съзнанието, съвременните хора очакват всичко от учените. Те им обясняват всички геологически промени, които са ставали в миналото на Земята. Хубаво е това, но време е да се пробуди човешкото съзнание, активно да заработи неговата мисъл. И тъй, ние препоръчваме на всички съвременни хора абсолютна чистота. Тази идея за много хора е непонятна още. Това зависи от положението, в което те днес се намират. След чистотата иде светоста. Те са синонимни думи.
След светостта иде служенето. Ако човек е чист и свят, той не може да не служи. И най-после, след служенето, иде любовта. Ако човек не знае да служи, той не може и да люби. Ако не знае да люби, той не може и да учи. Ако пък не знае и да учи, той никога не може да придобие свобода. Тези възможности са тясно свързани една с друга. Който е започнал с чистотата, той е направил вече крачка напред. Той е естественият, нормалният път в живота. Някой казва, че остарял вече, но не се е наживял. Какво именно седи животът? Допуснете, че някой човек живее 100 000 дена на земята. От какво се нуждае той през това време? Ако еде по 3 пъти на ден, трябват му 300 000 яденета. Ако пие по 5 пъти на ден вода и всяка чаша задържа по 250 грама, значи трябват му 125 000 кг вода. И ако всеки ден къса по един костюм, той ще има нужда всичко от 100 000 костюма. Някои учени казват, че на всеки 7 години човек напълно променял клетките на организма си. Други учени казват, че на всеки 3 месеца става тази промяна в организма. Значи според едни учени човек се променя дрехата през 7 години, според други учени през всеки 3 месеца, а според мене всеки ден. Един нов костюм трае от изгрева до залеза на слънцето. Както виждате, много разноски струва човек, ако е живял на земята 100 000 дена. Как ще оправдае този човек разноските си, ако не е служил на Бога, ако не е почитал себе си и ако не е обличал ближния си? Казвам, ония хора, на които съзнанието е будно, нека държат в себе си идеята за чистотата на мисълта. Нека чистотата остане в ума на всички хора като норма, като мярка, с която да си служат във всички случаи на живота. Чистотата е магическата пръчица за всеки съзнателен човек. Станете ли сутрин, ставайте с идеята за чистотата. Нека тази идея стане тъй любима на всички хора, както е желала, желана и любима красивата мома, като идея в ума на момък. И виждаме как момъкът очаква, търси на другия край на света, отива заради нея. Нека идеята за чистотата бъде възлюбената мома, която всеки търси и на край света. Чистотата да бъде възлюбената на всеки мъж, намери ли я, отдалече да се спре пред нейния свещен образ и само да изучава и съзърцава. Придобиете ли тази чистота, вие сте във връзка с висшия свят, с първичната причина. Само в този свят има постоянство и устойчивост. За вас са важни постоянните и устойчивите неща. Какво по-хубаво от това? Да знаете, че има едно разумно същество в света, което ви обича всякога. И когато спите или сте будни, и когато сте болни или здрави, и когато сте учени или прости, и когато сте богати или бедни, няма по-хубаво нещо от това. Да знаете, че отношенията на това същество към вас са всякога едни и същи. Ако служите на Бога, всеки ще ви обича. Някой казва, аз искам да служа на Бога и не искам да се женя. Казвам, ако решиш този въпрос без Бога, ти ще бъдеш нещастен човек. Ако пък се жениш без Бога, ти ще бъдеш два пъти по-нещастен. Ако не се жениш, но се свържиш с Бога, ти ще бъдеш щастлив. А ако се жените със съгласието на Бога и двамата сте във връзка с Него, ще бъдете два пъти по-щастливи. Тази идея, изказана на ваш език, означава следното. Всяка работа, всяка замислена идея,
в която участва Божественото начало, тя е чиста, свята и възвишена. Само тогава човек може да бъде доволен. Каква е целта на групирането? Защо две души се групират да живеят заедно? Те стават два полюса, през които Божественият свят се проявява. Когато някой каже, че не иска да се жени, това подразбира, че областта, в която той се движи, е нечиста. Когато някой пътник минава през много извори и не пие вода от тях, това показва, че те са нечисти. Пие ли вода от тези извори? Те са чисти. Питам, като отидете на небето, ще се жените ли? Няма. Значи женитбата е страничен въпрос. Ако става въпрос за женитба, първата идея, която трябва да се има предвид, е човек да се жени за чистотата. Това е истинската женитба. Който не се е женил за чистотата, той е вдовец. В този смисъл, когато някой каже, че не иска да се жени, той сам се осъжда на смърт. Да се жени за чистотата, това е женитба в духовен смисъл на думата. Който се жени на земята, в физически смисъл, той умира. Не се ли жени, не умира. В духовния свят пък процесът е обратен, тъй щото свързването с чистотата е условие за поддържане на живота. Съвременните хора трябва да освободят съзнанието си от всички нечисти образи. Те трябва да създават себе си чисти представи, чисти образи за момата, за момъка, за брака, за безбрачието, за любовта, за вечния живот, за децата и така нататък. На всички предстои едно коренно вътрешно пречистване, като за Великден. На всички случки и явления в живота давайте красиви обяснения. Когато ми кажа, че някой плаче, аз не се спирам върху човека, който плаче, но казвам, че вън вали дъжд, който полива цветята в градината на този човек и те се радват. Когато ми кажа, че някой е радостен, аз разбирам, че слънцето е изгряло за този човек и цветята в неговата градина цъфтят и разнасят благоуханието си. Кажете ми, че някой бие жена си, разбирам, че в този дом вършее джитото, за да го приберат в хамбара. Стремете се и вие да заменяте лошите образи с чисти, картинни образи, за да запазите чистотата на вашето съзнание. Сега, като се говори за чистотата, има една опасност. Да се спрете само върху едната и страна, само върху външната чистота. Ако някой млад, но мързелив момък, който не иска нищо да работи, се стреми само към външна чистота, той ще иска всеки ден пари от баща си, да си купува нови дрехи, обуща, парфюми, гребени, четки, с единствено за цел да се хареса на момите. По този начин той ще разруши и себе си, и баща си, но и целта си няма да постигне. Момите ще го виждат всеки ден, докарани чист, но ще има нещо, за което няма да го харесат. Те не виждат в него истинския човек. Без дрехи не може, но дрехите направят човека. Хубавите дрехи имат цена само тогава, когато жените са облечени от умен човек. Знанието, силата представлява за нечистия човек такова нещо, каквото представлява окачването на звънец на свиня. Казвам, първото необходимо условие за придобиване на божествения живот е чистотата. За нея душите копнеят, за нея се молят, нея търсят. От единия до другия край на Библията се говори пак за чистота и святост. И тогава пред чистия човек се откриват много възможности. Не може ли човек да се освободи от своята нечистота? Възможностите остават затворени пред него. Прогресът, светлината, знанието, силата и свободата във физическия свят зависят от чистотата. А в духовния свят
от светостта. Колкото по-свети са духовете, толкова по-силни са те. В божествения свят всичко зависи от любовта. Когато слизате отгоре надолу, ще работите върху идеите, служене, почет и обич. Качвате ли се отдолу нагоре, ще придобивате чистота, святост, любов. Днес всички присъствате на трапезата на чистотата, но ще внимавате сега нито една троха да не падне на земята. Ще съберете всичкия хляб и когато срещнете, ще раздават. Някой казва, нека хората възприемат нашите идеи, нашата верою. Питам, какви са вашите идеи? Чисти бъдете. Какво е вашето верою? Чистотата. Всеки от вас трябва да се отличава с силен стремеж към чистотата. Нека посветим този ден на чистотата. Ще кажете, всичко ли се крие в чистотата? Тя е първото стъпало от лестницата на вечния живот. Като се качите на второто стъпало, пак ще прочетете чистота. Тя е обширен, неизчерпаем свят. Самата дума чистота не е силна дума, но ние си служим с нея по нямане на друга, по-силна, която да я замести. Така постъпва всеки добър момък от село, когато иска да се жени. Той търси и избира най-добрата, най-красивата мома и като не намери каквато иска, взима най-добрата, в която има в това село. Питат го, защо взе тази мома, нямаше ли по-добра, по-хубава от нея? Тази е най-добрата от всички. По нямане на такава, каквото желаеш, взех тази. И от нея съм доволен. И ние по необходимо сега си служим с тази проста, скромна дума чистота, за да изразим един красив, величествен свят. Дума, че чистота на земята не е много красива, не е силна дума. Тя не е царска дъщеря. Баща е богат, но е почитан човек. Майка и също не е богата жена, но е трудолюбива. Значи, чистотата е родена законно, от добри родители. За да се осъществи идеята за чистотата, трябва да се създадат благоприятни условия. Сега тя е в положението на малко семенце, което трябва да се посади в почвата, за да се развие. Нека няколко души вземат от това семенце и се групират по двама, трима, петима или десетина, и да работят върху идеята за чистотата. Само по този начин светът може да се реформира. Мнозина поддържат идеята, че Господ може всичко да направи, че ангелите му помагат и така нататък. Щом Господ всичко може да направи, вие не трябва да работите. Това е лъжлива идея, от която трябва да се пазите. Господ има свой план за действие. Той ще дойде на земята, но ще намери ли тогава готови хора за работа? Всеки трябва да работи, да се развива и усъвършенства. Знаете ли какво ще бъде положението на онзи, който очаква щастлив живот, а нищо не работи? Ще приведа един пример, за да схванете добре положението на човека, който очаква добър, щастлив живот, а не работи. Той ще мяза на онази мома, която с години очаква своя възлюбен да й създаде щастлив живот, но в момента, когато той пристига, тя ляга болна и лежи цели 3 години. Какво трябва да направи той? Или да се замине, или да чака да оздравее тя. Какво ще е да бъде нейното положение, ако кракът ти беше счупен, а възлюбленият ти предлага да се разхожда с автомобил из града. За да се разхожда с автомобил из града, краката на тази мома трябва да бъдат здрави. Всеки човек, който е лишен от добродетели, се намира в положението на момата с счупените крака. Краката на всички хора трябва да бъдат здрави. Това ще се постигне само тогава, когато хората изменят своите стари възгледи и разбирания. Сега, като се изнесе една нова идея пред хората, те се стряскат.
това отношение те приличат на онези малки деца от старо време, чието учители влизаха в училището с тояги. Щом виждали, че техният учител носи пръчка в ръката си, те знаели, че ще има бой. Като влезе при децата, учителят вижда, че те са надигнали прах, но не знае кой е истинският виновник. И тогава той започва наред. Този удари по ръката, онзи по главата, всички набива и излиза навън. Обаче сегашните учители не влизат в пръчка, с пръчка при децата. Съвременното възпитание не прилича на старото. Сега има нови методи и начини за възпитанието на децата. Казвам, когато изнасям някаква нова идея пред вас, по стар навик вие се плашите. Мислите, че аз нося пръчка в ръката си. Не, без тояга, без пръчка влизам при вас. Този метод не е за препоръчване, той не е икономичен. Когато учителя влиза в клас с пръчка, голяма част от енергията му отива в нея. Учителят не трябва да влиза в клас с пръчка. Днес тази пръчка е заместена с перо, с молив. Тя е магическа пръчица, която всеки ученик трябва да държи в ръката си, когато учителят преподава. И тъй, с тази магическа пръчица ще напишете в съзнанието си идеята за абсолютната чистота. И като ви запита някой какво се говори при Петото езеро, ще кажете: ухо не е чуло и око не е видяло това, за което ни се говори. Говориха ни по въпроса за хигиената от гледище на абсолютната чистота. Беседата е държана при Петото рилско езеро Бъбрека, 21 август 29-та година.